Няма да се спираме подробно на живота на Неси до 13-та му година. Материалите наистина са много, човек би могъл да се загуби в тях. Но това са материали и изследвания, които биха интересували главно специалистите. Самите ние, колкото и да се придържаме към фактите, както самите виждате, често се опитваме да надникнем малко и зад тях. Ще ни обвинят навярно, че смесваме литературата с някои науки. Но в случая това не е най-важно. В край на кращата всички еднакво сме заинтересовани да разкрием смисъла на тая странна съдба. Защото, колкото и да е странна, тя не е така необикновена или дори невероятна, както би ни се сторила телевизията преди 50-тина години, да речем. Всъщност, до 10-та му година с Неси не се случиха никакви особени събития, никакви приключения. Навярно, всяко квартално момче е имало по-интересна и по-богата биография от него. И какво друго можеше да се очаква от безпогрешния механизъм на ума му? Той го предпазваше от всякакви необмислени постъпки, от момчешки грешки, от рисковани ходове. На всеки външен човек неговият живот би се сторил прекалено монотонен и скучен. Но това не беше точно така. Неси никога не скучаеше. Животът за него представляваше всъщност една огромна книга, пълна с уравнения и формули, която той четеше ненаситно от сутрин до вечер. В неговия порядъчен живот нямаше никакви изненади, всички неизвестни в крайна сметка получаваха своя неотменим, верен отговор. Това го правеше дълбоко сигурен и уверен в себе си. Вътрешните конфликти му бяха съвсем непознати. Неси се обличаше много спретнато, макар и без особен вкус. За негова чест ще кажем, че не обръщаше никакво внимание на модите. С истинско отвращение гледаше косматите, рошави, неподстригани младежи с износени и изкърпени джинси, с мръсни вратове, с нелъснати обувки. И му беше просто необяснимо как мога да търпят тия бради по лицето си. Не ги ли сърбяха? Не им ли пречиха? Как изобщо можеха да спят с тях? Ненавиждаше магнетофоните, чаза, сбирките по разни апартаменти, терените, както се изразяваха кварталските момчета и момичета. Не пушеше и не пиеше. Особено мрачен спомен имаше от алкохола. От любопитство бе изпил веднъж 2 чаши водка. И то на един дъх, както любезно го бяха посъветвали. Това така замъгли неговия ум, така обърка ясните му безукорни подредени мисли, че не си просто се изплаши. Наистина, само един пълен кретен, мислеше той, може по толкова безсмислен начин да осъкътява най-хубавото и ценното, което човек има в себе си. Не ходеше ни на кино, ни на театър. Гледаше понякога по телевизията спортни състезания, обикновено атлетически. Но към футбола изпитваше дълбоко презрение. Преди всичко виждаше му се грозен и неестествен. Такой човек може да върши нещо свясно с краката си, когато самата природа ги е определила не за манипулации, а за ходене. Но най-голямо недоумение предизвикваха у него човешките престъпления. Дори най-дребничките кражби и злоупотреби. Защо трябва така безсмислено да рискуваш, когато трудът очевидно е най-разумното и оправдано човешко действие? А убийствата за него бяха така необясними, както и войните. Тук рискът е толкова страшен, колкото и да посегнеш на самия себе си. Никой не посяга на себе си, освен в пълно умоповръчение, както неговата майка, например. Той знаеше, че от всички развити животни само плъховете се нападаха помежду си. И то не в такива кошмарни размери. Нима човекът, надарен със ум, може да стои по-долу дори от плъховете? Пълна загадка. Задача с неопределими неизвестни, а логизъм свинщина. На 10 години Неси беше вече студент и приличаше на студент. Имаше висока фигура, силно и умно лице. Би бил просто безукорен и несравним, ако не беше толкова непроницаем, почти стъхнен погледът на лазурно-сините му очи.
Изглеждаше така съвършен, че наистина приличаше на изкуствено човешко творение. Жените се въртяха около него като мухи, привлечени не само от неговата външност, но и от странната му съдба. Инеси им отделяше достатъчно време, без да им обръща някакво особено внимание. Наистина бе закъснял малко с тия връзки, по законите на своето вътрешно развитие, естествено. Отдавна бе завършил своя пубертет, а все още не се отлепваше от книгите. Жените по-скоро го дразнаха със своето натрапчиво неестествено внимание. Физиолозите го следяха мълчаливо с изострено любопитство. И по едно време, като че и започнаха да се отчаиват. Тогава на един от тях му хрумна да го улеснят малко в това отношение. Той бе просто съблазнен и то без особен труд. След това пое по този път с видим интерес и задоволство. Лекарите и физиолозите записваха в своите книжа, че всичко у него е съвсем редовно и нормално. Емоционалният момент съвсем не ги интересуваше. Само бащата на Неси не бе на това мнение. Той бе отвратен от сина си, както и от всичко друго, което правеше. Може би за него това бе станало чисто и просто комплекс. А може би по-дълбоко от всичко друго нарушаваше неговите представи за поведение и морал, за инстинкти и за характер. Отначало той сякаш не обръщаше внимание на доста безцеремонното поведение на сина си. Изглеждаше по-скоро доволен. След смъртта на Корнелия, всичко лошо не си го удовлетворяваше. Изпълваше го със скрито злорадство. Но това като че ли беше по-скоро защитна реакция, отколкото естествено чувство. Той се бе отрекал от своя син пред трупа на жена си и в името на нейната памет искаше да удържи своята дума. Бяха изминали почти 7 години от смъртта на жена му. Той не я беше забравил и знаеше, че ще я помни до последния си дъх. Дори нещо повече. Сега мъката, макар и не така силна, бе много по-дълбока и по-безисходна, отколкото през първите месеци. И за пръв път в живота си той почувства смисъла на тая страшна дума, която хората наричат душевно страдание. Смяташе е малко измислена, самовнушение може би. Сега той проникна до дъното й. Бе по-силно от отчаянието и болката, от безмислицата и безнадежността. Може би нейното истинско име беше непоносима пустота. С течение на годините у него, разбира се, изчезна чувството, че истинската причина за нейната смърт е Неси. Не, самата тя носеше страданието в себе си. Той погуби. И все пак странеше от сина си, държеше с него така, сякаш в дома му живееше сянка. Не го лишаваше от нищо, освен от своето внимание. Най-страшното беше, че не си като че ли намираше естествено това поведение. Или най-малкото, то му бе по-удобно от всяко друго. Между тях настъпи пълен мир, както между насекомите, които нито се забелязват, нито си пречат. Алекси остана съвсем сам в пустотата си. Сега вече и неговата собствена работа не го интересуваше. Но по някаква странна ирония на съдбата, това му донесе повече успехи, отколкото болните му амбиции преди 10-ти години. Много наскоро той бе назначен заместник директор на института със сериозни изгледи да стане титуляр. Новото, съвсем неочаквано поведение на Неси, като че ли го събуди от някакво дълбоко цепенение. Отначало той просто не забелязваше какво става в неговия тих, почти необитаем дом. Нищо особено не ставаше. Започнаха да идват момичета. И не едно или две. Просто момичета, цял легион, както по-скоро започна да му се струва. Отначало се мъчеше да запомни лицата им, дрехите им, фигурите им с надежда, че все пак не са толкова много. И никога не можа да установи точната истина. Там е работата, че в неговите очи те си приличаха като тухлите или кебапчетата. Всички бяха много едри, месести, с нахални лица, тропаха тежко с масивните си крака,
нито поглеждаха, нито поздравяваха, сякаш изобщо не го забелязваха, че живее в този нещастен дом. И дрехите им бяха еднакви. Най-често безобразни широки панталони или джинси, в които приличаха на добре натъпкани парчета салам, обувки с дървени токове и якета, само дебелите ми задници подсказваха, че са момичета. През тия 7 години Алекси бе живял като на сън и сега смаян наблюдаваше странните промени в живота. Такива ли бяха всъщност съвременните млади момичета? Или просто такъв вкус имаше неговият син? Второто обяснение му се виждаше много по-правдоподобно. Той е тип студени и рационални хора, навярно имат нужда от по-силни възбудители. Но повече от всичко друго го поразяваше равнодушието, с което Неси се занимаваше със своето сексуално всекидневие. Разбира се, Алекси не знаеше как той се държи със своите многобройни приятелки насаме. Но по телефона Неси разговаряше с тях много сухо и делово, приемаше срещи или отказваше категорично и кратко, без да споменава имена, без да търси извинения или оправдания, без да изтърве нито една интимна дума. Със същото дело изражение ги въвеждаше в стаята си, когато те му позвоняваха на вратата, а понякога въвеждаше по две и по три. Никога не им се усмихваше. Никога не ги изпращаше повече от прага на своя дом, макар че някои от тях закъсняваха до полунощ. Не бе забелязал никога да ги почерпи с нещо, дори с най-обикновена лимонада, дори с чаша вода. Постепенно Алекси започна да се драсне. Той дори не разбираше колко това е спасително за самия него. Всичко, което може да измести пустотата, е хубаво и добро. Дори разочарованието, обидата и унижението. А тия само го дразнеха, това бе всичко. А дали наистина на света не се бе извършило това, което някои наричаха сексуална революция? Не, глупости, каква сексуална революция? Може да се нарича революция на халството, безучливостта, вопиещото безсрамие. В никакъв аспект това не можеше да се нарече ни свобода, ни нравственост. А за някакво истинско човешко чувство, като че ли дума не можеше и да става. Веднъж Алекси загуби съвсем търпение. И когато веднъж пред хола му, като тромави крачещи ескаватори, минаха две момичета и изчезнаха зад вратата, той не можа да се стърпи. Почакай малко, спря той сина си. Не си наистина спря. Погледът издаваше вътрешното му течение. Какви са тия момичета, които се мъкна тук? Запита Алекси враждебно. Мои приятелки, отвърна Неси. А какво разбираш под тия думи? Това, което всички разбират. Алекси едва не израмжа вътрешно. Много му се искаше да залепи в този миг една хубава пресница на това надменно красиво лице. Слушай, аз не съм никакъв старомоден дурак, каза той за едва прикрито раздразнение. Много добре знам какво значи младежка дружба. И докъде тя може да стигне, добави той иронично. Но това, което виждам тук, не прилича повече на разврат, ако ти е известен, разбира се, смисълът на тая дума. Не, не ми е известен, отвърна сухо Неси. Аз не правя нищо повече от това, което правят хората и животни. А какви са тия сюри и момичета? Това нормално ли е? Мисля, че е съвсем нормално, отвърна Неси. Не само нормално, но и разумно. В едно свободно общество и тия отношения трябва да бъдат съвършено свободни. Свободни не значи разпасен. Човекът не е животно. Знам, че не е, отвърна с досада Неси. И точно за това. Там, където липсват инстинктите, нали нещо трябва да ги замести. А за хората няма по-добър стимул от разнообразието. Или поне аз не познавам такъв. Алекси неволно се понамръщи. До този момент дори не подозираше, че момчето може да има някакво вътрешно оправдание. А тебе известно ли ти е докъде води това разнообразие? До пълно еднообразие, до мъртвило.
Знам, отвърна Люси. Важното е да изминеш пътя. По-къс или по-дълг, седно. И след това ставаш напълно свободен. За какво свобода? Как за какво? За себе си, естествено. За своите мисли, за своята работа, все едно. Дори животото не се занимава постоянно със своите детородни инстинкти. С това разговорът между тях завърши. Алекси се прибра в кабинета си с чувство на поражение. Бе загубил, разбира се, тая малка словесна схватка и то по доста безславен начин. Може би момчето беше право за себе си. Особено пък, ако наистина има съвсем бедно въображение, както твърдяха учените мъже. Алекси отдавна знаеше, че бедното въображение понякога е по-лошо от бедния живот. Знаеше го още от своите студентски години. Неговата малка таванска стайчка в Лозенец бе наситена и пренаситена с въображаем живот. Интересен, красив, богат, по-пълен от всичко, което човек може да срещне на пътя си. Той просто мечтаеше да се прибере вечер от дома си, да остане сам с мечтите си, толкова съвършен и в същото време толкова покорли, колкото неговото въображение имаше сили да си ги създаде. Сега всичко това бе загубено завинаги. Той бе станал по-беден от всеки друг път в живота си. Тогава какъв избор имаше Неси? Просто никакъв. Единственият му изход бе да умножава фактите на действителността, доколкото стигат силите и възможностите му. Но дори най-крилатите мечти завършваха с насища, такава ли бедната човешка действителност. Краят на пътя, или началото на пътя, както бе казал синът му. Сам той не знаеше, неговият път бе свършил. Но за голямо учудване на Алекси, от този ден не си престана да мъкне своите женски сюрии. Настана старата тишина в къщата, тъжна и пуста, както всичко друго през изминалите години. Докато един ден някакво момиченце доста любезно го поздрави в хола. Алекси вдигна очи и го погледна учудено. Бе много по-древно от ония крачещи ескаватори. Почти стройно, лицето му бе дружелюбно усмихнато. И на всичко отгоре, като че ли познаваше това лице, беше го виждал някъде. Руми, ти ли си? Аз съм Чичо Алекси. Отвърна без никакво смущение момичето. Да, разбира се, дъщеря на един от неговите бивши колеги и приятели. Той се бе съвсем откъснал от тях през последните години, но те все пак си съществуваха. Дъщерите им бяха пораснали, а самите те навярно бяха поостарели и оглупели. Нищо, така си върви животът. Но сам той не знаеше как точно върви. И Руми, както всички други, без никакво стеснение се напъха в скотобойната на сина му. Отвратително. Много по-отвратително от всеки друг път. Ония месестите с тежките бюстове и увиснали задници му бяха съвсем непознати. Непознати и нереални е все едно. Може да си помисли, че синът му по някакъв начин събира отпадъците на града. А Руми? Познаваше я като бебе. Познаваше я като дете. Познаваше я като момиченце. Веднъж се бе напикала в ръцете му за голяма радост на Трифон, на глупака, на неговия най-добър приятел през ония години. Близо една седмица Алекси се бори със съвестта си. И най-сетне съвестта победи. В края на крещата нямаше право да остави едно момиче, дъщеря на негов приятел, в ръцете на някакъв получовек, полуизрод. Като се навъси страшно, Алекси с натежало сърце посети Трифон в министерството. Кабинетът му наистина бе много хубав, с елегантни мебели и един стар, ефтин ковьор, точно зад неговия масивен гръб. Самият Трифон му се стори доста напълнял, с румени бузи, цветущ, но победен. Зарадва му се малко фалшиво, покани го в най-близкия фотел, напусна тежкото си бюро и седна срещу него. На прага се появи секретарката му, също месеста, благоуханна, с лимби на слепите си очи. Трифон поръча кафе, тоник,
предложи дори коняче, но Алекси категорично отказа. Двамата седяха един срещу друг, чувстваха се неловко. Алекси малко повече, може би, защото не знаеше как да започне. А защо той е дебелак, не го попита на какво дължи това посещение? Изведнъж една неочаквана мисъл мина през ума му. Знаеш ли в колко часа с нощи се е прибрала дъщеря ти? Запита той внезапно. Знам, отвърна късо Трифон и направи жалък опит да се усмихне. И къде е била? И това знам. И си съгласен с това? Попита Алекси. Някакво зло пламъче блесна в очите на Трифон, но веднага угасна. А какво да направи? Какво да направиш? Да хванеш за ухото, разбира се. Глупаво и безмислено, отвърна Трифон без никаква надежда гласа си. Глупаво и безмислено. Както и безмислено. Нима не разбираш, че нямаме никакъв друг изход, приятелю, казва уморено Трифон. Никакъв, освен да се предадем напълно и безусловно. Така ли смяташ? Попита Алекси объркан, тъй като никога през живота си не беше се предавал никому, освен на Корнелия. Да, точно така, защото другият изход е безславно поражение. И да загубим всичко, разбираш ли, всичко, включително и самите тях. А за какво ти е притрябвал такъв парцал? За пръв път очите на Трифон блеснаха някак страшно. Не, не беше съвсем победен. Останала бе някаква искрица у него. Но точно в този миг влезе секретарката му, показа им задника си, докато се навеждаше ту пред единия, ту пред другия, за да сервира. Когато най-сетне си излезе, Трифон отново подхвана, той път съвсем без желание. Слушай, това са наши деца най-сетне. Какво искаш? Да им отворим война? Да си избием? То ще бъде главно в тяхна вреда. Ето това е лошо. Докато са под нашия покрив, все можем да им помогнем с нещичко. Алекси се върна от дома си съвсем объркан. Неси беше прав за себе си. И Трифон беше прав за себе си. Но не могат всички да бъдат прави за себе си. Тогава няма да има общество, а сбирщина от хора, които едва се търпят и понасят. Щом Трифон не може да помогне на дъщеря си, да той ли ще успее? Нищо. Може би така е по-добре. Все пак Руми не беше като другите. Руми беше момиче. И защо трябва да смята, че е безсрамна, когато може би тя е просто естествена? И в край на краищата всяка по-дълга връзка предполага известни взаимни чувства. А това най-много липсваше на Неси. Но приятелството между Неси и Руми продължи малко повече от месец. След това и Руми изчезна така внезапно, както се бе появила. Алекси почака няколко дни. Може би се бе разболяла, може би бе заминала някъде, но Руми не се появи повече. Какво става с Руми? Не се стърпя най-сетне Алекси. Нищо, разделихме се, отвърна спокойно момчето. По чие желание? По твое? Или по нейно? Де си се намръщи? Слушай, татко, мене хората ме отекчават, каза той без желание. Защо трябва да се отекчава? И все пак хората не са вещи, не можеш да ги захвърляш, когато ти скине. Никой човек няма право да слага друг под своята зависимост, отвърна мрачно Неси. По никакъв повод. Ни със силата, ни със слабостта си. Та това е по-отвратително от всяка политическа тирания. Алекси замълча. Какво можеше да му отвърне? И все пак не можеше да се оттегли тук от тъй, без никаква съпротива. Ти изобщо вярваш ли в нещо на този свят? Защо трябва да вярваш? Погледна го презрително Неси. Достатъчно е да мислиш правилно. Ето това е всичко. И Декарт го е казал само с две думи. Мисли, значи съществува.
Според мен това изчерпва всички възможности. Ти никога няма да бъдеш щастлив, усеща внезапно Алекси. Човек има и сърце, ако си чул нещо по този въпрос. Сърцето е само една жалка бомба, върна Алекси. Казват, че най-много на човешкото сърце прилича свинското. Алекси се завря в кабинета си като подгонен язовец. Чувството на поражение отново загорча в устата му, както след всички други разговори с момчето. Ако умът е най-съвършеното и най-важното, което имаме, тогава Неси е безусловно прав. И неговото пълно удовлетворение би трябвало да се нарече щастие. Нещастници ли са били великите умове на епохите? Самотници? Не, не. Пък и тъй да е било. Все пак това е най-голямото, към което един истински човек може да се стреми. От входното антре пред схола към стаята на Неси отново зашляпаха малките крачещи ескаватори. Алекси все тъй се криеше в кабинета си като язовец. Беше лято, градът се обезлюди. Пустите улици навяваха неизмерима скука. Всеки гледаше да се измъкне на някъде, към морето или планините, само да се спаси от задушната бензинова воня. Алекси се къпеше по цял ден в собствената си пот, не мислеше за нищо, не работеше. Само Неси изглеждаше все тъй съвършен, невъзмутим, спретнат, с сакой вратовръзка, без нито капчица пот на лицето си. Както винаги, не ходеше никъде на почивка. За него всяко безделие беше непонятно и абсурдно. В един от тия летни дни в кабинета му внезапно нахлу Трифон. Изглеждаше нещастен, изпотен, победен без остатък. Малко стреснат. Алексия го покани да седне. И Трифон не седна, а просто се изтърси върху креслото, сякаш искаше да смаже по жените. Какво е станало? Запита Алексия стреснат. Какво е станало ли? Издригна с неочаквана сила Трифон. Станало е той, че ще си имаме внуче. Алекси съвсем онемя. Дори Трифон не очакваше, че тая новина ще му направи такова потрясаващо впечатление. Дори пребледня малко, устните му съвсем пресъхнаха. Сигурен ли си? Запита той тихо. Напълно, бяхме на лекар. Алекси отново потъна в себе си, така дълбоко сякаш беше сам в тесния нагорещен кабинет. Трифон, който се бе съвзел малко, го гледаше с недоумение. Е, какво? Няма ли да ми кажеш нещо? Пита той най-сетне. Детето трябва да се роди, помълви едва чуто Алекси. Ето това исках да чуя от тебе, възкликна Трифон зарадва. Трябва да поговориш с твоя хаймана. Трябва да го подготвиш. Алекси го погледна стреснат. Ти имаш ли ум в главата? Възкликна той. Не си нищо не бива да знае. Сега пък Трифон се обърка. А как? Попита той. Зер детето ще се роди без баща? Ти смяташ, че не си може да бъде баща? Попита поразен Алекси. Да той е едва на 10 години. Искаш да имаш зет урод? Тая дума малко стресна Трифон, но не го слуми. Той се възпротиви енергично. Момче като момче, красиво, умно, да изпревариш другите не е ни порок, ни престъпление. Порок е да изостанеш за другите. На Алекси беше нужен цял час, за да обясни на своя приятел, че Неси не е момче като момче, че не може да живее с никой друг, освен със себе си, че е студен и престъпен егоист, че ще направи дъщеря му нещастна. Нима не можем да отгледаме двамата едно дете, избухна най-сетне Алекси. Та трябва да ни помага трети. Но Трифон си отиде неубеден и намръщен. За изненада на Алекси, съвсем внезапно му се притече на помощ майката. Тя изобщо не искаше да види Неси, така ли да го направи свой зет. Не каза защо. Но смръщеното й лице, по което съвсем ясно личеше едва сдържано отвращение, говореше повече от всякакви думи. Алекси не се обиди.
не мислеше да се обижда, просто и бе дълбоко благодарен. Тя се съгласи Руми да роди детето. Съгласи се трудничко, все така с свъсени вежди, но се съгласи. Алекси ликуваше в себе си, но не се издаде. Сега от всичко най-важното беше да се роди детето. Не казаха нищо на Неси. И детето наистина се роди, и то точно на деветия месец, както всички деца. Алекси чакаше претръпнал в кабинета на главния лекар, зад прозореца прехвърчаше влажен сняг, примесен с дъжд, остро пръскаше по прозореца. Не стана нужда да чака дълго, скоро го извикаха да види бебето. Беше бебе като бебе, древничко, мораво, спечено като ябълка, с тънки кърчка и рядка косица на меката си главичка. Алекси го погледна с някакъв странен, безучастен поглед, обърна гръб и си отиде. Така бе съкрушена и последната му надежда. Колкото и да бе разочарован от сина си, той все още се бе надявал тайно в себе си, че ще стане начало на нов човешки род, Homo Super, както го бе нарекал веднъж. Тъжна и иллюзорна цел и главно безсмислена, както сам се убеди много по-късно, защото човешкото развитие може да има само един единствен път – естественият. Както винаги става в природата, нищо, което не е изстрадано и приспособено, не е трайно. Алекси се върна късно вечерта, застана с празна глава пред прозореца. Навън все още валеше мокър мартенски сняг, лилаво святкаше над черните покриви на къщите късен трамвай. В стаята на Неси свиреше високо магнитофон. Алекси вече знаеше, че Неси го пуска само по време на своите сексуални сеанси, за да ги заглуши, може би. Сега Алекси го слушаше отвратен, сякаш чуваше истинските звуци в стаята му. Не, на това момче трябва да се попречи да създава други деца. Каква е гаранцията, че следващото няма да бъде изрод? Алекси имаше достатъчно основание да мисли така. И той никога не разбра дали не си е научил истината. Между тях никой не проговори по този въпрос, сякаш изобщо нищо не се бе случило. Но едно беше съвсем сигурно. Детето никога не разбра кой е баща му. В регистъра го записаха на фамилията на майката, а когато името на бащата разтърси по такъв трагичен начин цялата страна, детето беше едва 3 годишно. Сега вече всички бяха длъжни да крият от него страшната истина. На 13 години Неси бе вече младши научен сътрудник. Имаше хубав кабинет в новата сграда на БАН, богата библиотека и никакви определени задължения. Но това, разбира се, не означаваше, че той лентяйства. Да се каже, че бе добросъвестен, е все едно да не се каже нищо. Работата изпълваше целия му живот. Всяко бездействие за него беше несъществуване. Това отношение не се различаваше особено от пишещите машини или телевизорите. Дори когато се хранеше или почиваше, той не бездействаше напълно. В главата му едва доловимо цъкаше неговият страшен мозъчен механизъм. А иначе животът му течеше спокойно, като река, която вече излязла в равнината. Нямаше остри завои и прагове, бреговете й бяха тревисти и заоблени, водата й някак непрозрачна и мъртва. Като че нямаше кой знае колко риба тая река, но и жаби нямаше. Като всяка река не знаеше в каква посока или към каква цел тече, това не я интересуваше. Всичките му дни си приличаха, единственото разнообразие в неговия живот бяха жените. Само те се сменяваха. И все пак не се сменяваха като декор или като мебел, по-скоро като меню, което човек разсеяно подбира по листа. Просто не е прието да се яде всеки ден едно и също ядене. Всички твърдят, че това убивало апетита. Не са много прави, разбира се, най-често губят апетита си тия, които най-много се взират в листа за ядене. От всички оскъдни земни добродетели не си най-много уважаваше точността. Той просто я носеше в себе си като орган, като своето силно сърце или прецизни бъбреци.
Ставаше точно в 5 часа, все едно дали през зимата или през лятото. Ставаше мигновено, като предварително набит механизъм, дори не се обръщаше да погледне леглото. Пък и нямаше за какво да се обръща. За него то беше просто една излишна вещ, която му губеше времето. Все още нямаше никакви сънища, но в тая принудена почивка не беше така мъртъв и безчувствен, както през детските си години. Понякога му се струваше, че мисли на сън, че нещо усеща, далечно и смътно при това. Ставаше, отваряше прозореца и се изправяше пред него, все едно дали е дрезгава лятна утрин или жълтеникавият сумрак на лампите върти снежни виелици. Разбира се, предпочиташе летните утрини, спокойни, тихи, набъбнали от скрити светлини и блясъци. Стоеше на прозореца, дишаше дълбоко и силно, точно както е препоръчено в медицинските статии. Имаше много слабо обоняние, тъй че не усещаше тежката воня на бензин и смазки, която все още се излъчваше от асфалта. Не се зазепваше излишно в далечната руменина на изгрева. Мимоходом поглеждаше пустите фасади от насрещната страна на улицата. Повечето прозорци бяха отворени. В тях се отразяваха улиците, тополите, дори далечната планина с белата шапка на облаците. Точно в 5 и 10 минути Неси се появяваше на булеварда в син анцук и безукорни бели кецове. Маршрутът му бе точен и неизменен. Едни и същи улици, ъгълчета, квартални градинки. Точно за 16 минути пристигаше в парк. Някъде зад кулата на телевизията правеше кратка утринна гимнастика. Следваше кросът, точно 15 минути. Може би това бе най-хубавото, което правеше в своя монотонен живот. Бягаше силно, енергично, с дълбоко усещане за вътрешна мощ и жизненост. Настървяваше се от това бягане. Изпълваше се с някаква непонятна физическа алчност. И все пак никога не се обличаше и не забравяше себе си. Неговият неумолим вътрешен часовник го спираше точно на секундата. Почиваше 5 минути. След това премерваше пулса си. Винаги 52 удара. Неизменно ден след ден и година след година. Най-приятно му беше връщането до дома. Сам не разбираше защо. Вървеше не по алеите, а по пътеките през гората, още влажни и меки от накапалите листа. По гората беше много тихо. Само от време на време някой кости шумоляваше в храстите. Но не си не беше човекът, който ще се зазяква около себе си. Катерички се примятаха по клоните на дърветата. Той не ги виждаше. Сърни прекосяваха алеите. Не спираше да ги погледа. И все пак тихото спокойствие на гората по някакъв необясним начин преливаше в него, изпълваше го с вътрешен мир и сила. Само тук, в гората, той неясно и смътно долавяше смисъла на тая досадна дума, която непрекъснато му навираха в очите. Природа. Само тук, в гората, мозъкът му сякаш притихваше до неуловимост, без това да предизвиква у него тревога или недоумение. Точно в 7:30 Неси прекрачваше прага на своя кабинет. И винаги спираше за миг там, изпълнен с някакво вътрешно задоволство. Тая малка стайчка беше всъщност неговата единствена законна територия под небето. Само тук той бе истински господар на мислите си. Само тук напълно осъществяваше себе си. Или поне това, което знаеше, че съществува в него. Своя ум преди всичко, неговата лакомия и ненаситност. Съзнанието му за пълнота заменяше у него това, което у обикновените хора се нарича удовлетворение или радост. Даже дърветата виждат слънцето. Даже мравките познават много добре закона за земното притегляне. А не си? Носеше ли в себе си поне зрънце от земното щастие? И къде се криеше то? За него нямаше нищо истинско извън светлите стени на кабинета му. На тая възраст Неси вече познаваше хората. Не ги разбираше, но ги познаваше. Беше ги изучил чрез книгите за човешкото поведение. Беше се опитал да проникне в тях чрез литературата. Никога не съжаляваше, че няма душевното съдържание на обикновените хора. Ако съдеше от Фройд,
Това нещо беше неизмеримо отвратително. Ако съдеше по Достоевски, то бе по-страшно от бездна. Ако съдеше от своите наблюдения, то беше нещо слабо, неосъзнато и хилаво. Не, не искаше да бъде като другите хора. Да споделя тяхната безпътица, тяхната слабост, техният раздиран от страдания и страсти живот. Сам никога не размисляше за своята съдба, за своето съществуване между другите хора. Знаеше само, че ще преживее този живот без бури. Никакви драми няма да сломят душата му. Неговото тихо съществуване нямаше да има ни крясъци, ни сълзи, ни безнадежно пияно залитане по тъмните улици. Не размисляше дори за своя път в науката, за своите открития и успехи. Не се интересуваше ни от своето, ни от човешкото бъдеще. Знаеше, че ще живее спокойно и мирно и някой ден ще умре. Това бе всичко.